Идеята е следната. Нали знаете как има някакви, примерно, Curiosity Box, които си поръчваш, всеки месец има някаква такава кутия, поръчваш. А, ти дават рандом неща. И рандом неща, примерно някакви жироскопи, яки работи от физиката или нещо. Не, примерно. Аз си представих други неща. Аз представих примерно Мек Банан, Радио Дума. Всичко ме не е жироскопи, брат, разбираш. Аз си... Здравейте, банда, това е The Comedy Club подкаст, аз съм Иван Кирков. Аз съм Петя. Бой. Цецо. Хора... Нямаме си супергерой. Мислих си, че си нямаме така супергерой в България. Представяш си... А представяш да е някакъв супер инкогнито, ето и да наспасява всеки ден, пък ни да не знаем. Аз и да е някаква баба в градския транспорт. Аз представях някакъв супергерой в някакъв висок блок е така на ъгъла в квартала и гледа само за нарушители на реда, ако има нещо, ги плюе така от блока. Да, аз съм бил такъв опция. Супергерой съм бил. И гледаш, не, точно ще хващат, че изнасилват някакво момиче и... Една мазна храчка и плюс върху окото, то почва да са така, момичето се избягва и нарушението е готово. Престъплението е предотвратено. Не знам дали това е ультимативния герой, който очакваме в България. Мисля, че трябва да е нещо по-епик. И пък може да е бабка. Аз си го представям като някакъв байганю такъв. Така си го представя. А представяш да от ония хора да ти барат бебето ете и един от тях да е бил супергерой, да го е помазал да е следващия супергерой такъв. Да му е предал супергеройството ете. Как ти пипат бебето, бе, човек? Ми, смисъл, супер странно. Не, така. Спират ме по улицата и ми задават някакви въпроси. Как се казва, колко тежи, по колко пъти на ден яде, някакви куче. Супер... Да, и така, а може ли да е погаля? И аз такава, нали ми... Не. Още повече се едно. И те, в смисъл, пипат я, да знам, галят я по главичката, радват ти се такова, ама да знам, искате не е куче. Да, имало ли някой, който иска да ти я купи? А, най-странното беше ония ден, попитаха ме на колко месеца, аз казах на 2. И жената, която между другото беше около 120 кг, ми каза, а тя като стане на половин годинка, смяташ ли да й даваш луканка? И аз чакам да стане. Тя точния човек е питала тази. Да. Защото моята внучка като стана на половин годинка... Оле, Петя, сигурно е изчила мега конско. Там я е набарала на улица. Направо смятам с сърца от петли да храня. С пола от фейсбук после тази жена. Като ябълка. Беше много what the fuck. И ми каза, че на 6 месеца нейната внучка яла луканка. Защото живее в дружба. Не, това беше в градския транспорт в центъра. За дружба. Да. И какво? И на 8 месеца вече ядяла паржоли. Аз бях такава. Даже късно е почнал. И в това време отказват наркотици се някои деца вече. Между ти от този тип майки ли са, дето говорят в множествено число? Ние направихме това. Човек, опитвам се да не бъда, обаче той ти идва отвътре, смисъл супер странно. Ние се иззакахме днес. Ние имаме колики. Ние имаме колики. Имаше една такава статия за това, нали, как, колко е тъпо това. Наистина е много тъпо и се опитвам да не го правя, обаче... Да не го правим. Не, ме ми е по-странно, когато някой мъж каже, ами ние сме бременни. А, не. Вие не сте бременни, жена. Вече това се знаеш, че супер често приема мъжете. Да, значи, това е много дискриминация. Значи вие можете. Да, вие можете, ама ние не можем да се чувстваме част от групата. Вие сте си вие, пък ние сме само те. За всички, които не знаят, Петя е тин мамче. Добре, защо човек на почти 23 години е тин? Почти 23 на 22 значи. Пенсия е като 6 годишни, дето питат на колко години се? На 6 и 4 месеца. Е, аре след 2 месеца правя 23. Не си още на 23. Ох, хора, просто забелязвам колко умрели сме абсолютно всички. Не се шегувам. Говорим си на работа в почивката с едни хора от колегите ми. И те ми викат, оплакват се, нали? Оня ден видяхме в метрото един мега... Един човек с мега големия мустак, ма супер смешен беше, като някакъв мега стар филм, еди си кво си. И аз викам, чакай малко, чакай. Пуснах два клипче от рождения ден, дето съм го снимал, стопирал го на това и викам, е този човек ли беше? И се, да, Ники Банков. Наистина ли да, човек? Ники Банков е известен с мустака си беше. Какво я върни историята на обратно? Ами просто колегите ми са засекли някакъв странен човек с странен мустак в метрото. Толкова, че да им направя впечатление, че да го разкажат на други хора. Да,
И аз само им го показвам, спирам това, викам, това ли е човека? А защо реши, да, че той е баси? Защото преди това вечерата беше дошъл и само Филип ми вика, човек, като Ники влезе, не се смей, опитай се да виждаш колко ще издържиш. И аз някой само челно туалетна и се разминавам просто с Ники Банков, само седята и просто се оправам от двата страна и с чух от смях. За хората, които не знаят, Ники просто си беше познал мега най-лудия мустак, като човека, който носи пици на порно звездите от 80-те. И е мексиканско. Немско порно или мексиканско, да, порно. Да. Мексиканско по-скоро, да. Oh. И беше супер странно, не знам, просто света е супер малък и Ники е супер голям. Ники може... Не, просто Ники е навсякъде. Ники, навсякъде. Да. Баси, човек, не мога да повярвам. А, имаш ти мобифонче с бебето. Да, моби-токи. В смисъл, да. Токи-локи. Бейбифон. Ми, да, имаме си, ама... И какво си говорите? Hello, baby, let's go back. Точно това си говори. А това винаги с бебето чул, не ти ли е някакво досадно това, примерно? Или ти е готино да го слушаш бебето, примерно? Ма аз не го слушам, в смисъл това си. То не прави нищо, то е оформено... Добре. Идеята на това е, че то спи... Ако проговори, да можеш да му чуеш първата дума. По-скоро, ако се задави и преди да умре, да отидеш до стаята. Фак! Затова е бебефона. Бебефона е, ако се разплачи и се задави. Това е направено, да, сигурно, защото много бебета така са умрели. Много, между другото, да. Има си статистика на внезапната детска смъртност при бебета. Оф, ужас. И е точно това, защото никой не седи при тях, а те научи да се дават. А самураите ли, кои бяха там, като сърджи бебето, го остават отвън няколко дена да видят дали ще издържи. Ако издържи, тогава си го прибират. И... Те за това самураите се изчезли. Ма какво, как го оставят навън? Еми да видят дали е машкарче, наистина. Ако не, ако е путка или женско, някой скоро директно се занимава от Само момчета са оцелявали, да. Нямам такива планове. Да, добре, Петя. Между другото, имам много яка идея за бизнес. Искам да питам и вас, и феновете. Супер добра идея. Сигурно ще бъде много добра. Просто е уникално, човек. Просто... Аз съм надали на тебе, не съм, че го спомена, обаче много яко. Слушайте, фенове, много искам да... Виж какво ще стане. Ако наистина е добра идеята, 2000 човека вече знаят, че така. Ако е най-тъпата идея на света, в която аз съм убеден, ще бъде доста забавно. Тъй, че да видим. Добре. Да видим как сам се оценява идеята, Цец. Идеята ми е супер яка, просто знам, че никой не може да я изпълни. И затова, включително и ти. Да, и затова няма да я направя. Искаш ли да ти обещая, че изпълним поне на първо ниво? Е, така ще... Добре, давай, аз съм аз съм мислил да изпълним. Осъзнаеш, че не знаеш какво обещаваш, че ще изпълним. Имам някаква представа, каква може да е идеята. Колко представя като на Кане. Като на Кания Уест, който се е обаждал постоянно, като е фалирал, се е обаждал постоянно на шефа на Фейсбук. И му ка, брат, имам идея, заедно ще я направим, много милиони ще направим. Летящи коли, човек. Да. Или невидими раучи. Или, или буквално в телефони, които говорят сами, каквото искаш да кажеш. Твитове с това, брат, ти станаха супер смешни. Как Каниве се излага, ма иска някакви пари на Марк Закърберг, просто е тъй да споделят идеята. А той беше затънал в някакви заеми. Да. И все едно някакво Марк Закърберг не се е сечил и някакво само идеята му е липсва, иначе го може, това просто не е знае, че трябва да го направи. И Каниве е стритъра на бял кон. Това е супер гениалната идея, му е свърда. Невидими неща. И представяш сега някой... Ти го е казал, смисъл. И сега някой прави летящи коли, Кани. Трябваш. Мо беше идеята, сега ще съдя някакво. Много яко. Аз очаквам нещо такова от Цеци. Значи това е patent pending. Идеята е следната. Нали знаете как има някакви, примерно, curiosity box, които си поръчваш, всеки месец има някаква такава кутия, поръчваш... Ай, ти дават рандом неща. И рандом неща, примерно някакви жироскопи, яки работи от физиката или нещо. Не, брат. Примерно. Аз си представих други неща. Аз представих примерно Мек Банан, Радио Ду. Всичко ме не е жироскопи, брат, разбираш. Аз си представих някакви... Това е супер интересен. Представих си някакви дрешки, някакви сладки от други държави. Знам, на мене ми изпратиха японски сладки, между другото. Да, и пробвам. Такова за книга, примерно, поръчваш някаква рано, в смисъл книга, дето е на някаква тема, просто не знаеш какво ти идва. Идеята е следната. Всеки се чуди какво да яде на обяд. Така. Идеята ми е да в
общичето ми на мултикукъра да правя... Защото правя много яки работи. Вече мога да правя 4-5 рецепти. Сравнително добре. И мисля, че мога да правя такива кутии. И просто да напиша, примерно, ако сте алергични, напишете от какво сте алергични и ние ще ви пратим рандом обяд. Може ли? Неизвестен обяд. Може ли да ти разбереш? И ако се объркаме и умрете, извинявайте. И не, това ще пиша, ще има такъв, пиша ми, има риск в цялата работа. Просто ще залагам на това, че е супер яка идеята, ете, и аз бих споръчал нещо е такова, в което да се поръчам. Може ли да ти разбие иллюзията? Добре. Има такова нещо вече. Ари, стигавай, честно, честно ли има такова нещо? Дай то на всякъра. Не съм 100% сигурна в... Обаче, замисли се, човек, ти... Примерно е сега аз да се абонирам за тебе, това с то да. Шитбокс. Ти да знаеш колко много работа. Шитбокс е добро. Така, шитбокс да се казва. 5 човека се абонираме, брат. Ти цял... Всеки ден ще трябва на 5 човека да ни... Супер много работа да е това, защото всеки си има спит. Плюс на повечето хора, които ги... И ще направя система като в Макдоналд. Добре, а и гледаш изненада. Първият ден изненада. Боб! Втория ден си викаш, днес кво ли ще бъде, няма да е Боб, не? Бам! Пак Боб! Изненадам се отново! Така ще в някакъв ден се хукваш, си викаш, фак, трябва да пускам докато няма Боб, докато е нещо друг човек. Точно съм се хукнал, вече 20 пъти е Боб. Време е да пусне нещо друго. Бам! Пак Боб! Някак ставаш като зависим. Човек, не мога спра сега. Точно 21 пъти беше Боб, не може. Сега ако спра, ако точно днес спра човек, точно днес ще е якото. Да, е така, не. Ще е хайвера с киви. В сайта... И в сайта... Дава всичките пари за да може. Слъж такива примерни снимчици, обаче няма да има Боб никъде. Да. Мусака, някакви такива работи. И ще пращам само Боб. И само Боб ще бъде. И те си копре, кога ще има Орис, бе, върху. От и миналия път май са дали Орис, явно сега няма го дадат. И менюто, какво може да ти се падне? Може да ти се паднат хиляда неща, нали, черешки. Да, мога да изредиш такова. Може да ти се паднат. Някакви прилу биф, Уелингтон, и такива сме. И Боб. И Боб, да. И дроп рейта на Боб. Ама такъв от просто е някой 98% дроп рейт на Боб. Честно. Ама така, даже от консерва, брато, е то най-ефтината консерва. Просто го изсипа. И да направим такава система, дето примерно дай 20 лева за допълнителен шанс да си падне нещо друго от Боб. Премиум шитбокс, брато. Боб с наденица. Някакви критици. Може ли този Боб да няма Боб, а само да е чорбата от Боб? Окей. И пак му преша. Изцеди си го тогава, нещастник. И пак му преша с цитка. И го викат по телевизията. И вие защо така? И как така? Това е схема за измал. Не, не е схема. Да сте чували алергичен към Боб някога. Защото има ли някой алергичен към Боб? Никога не съм. Не е вярно, към Боб няма. Е, докажи ми всичко може си алергичен. Не е вярно. Аз знам, че това не може да си алергичен. Към Дъвки Турбо. Към Дъвки Турбо и към Боб никой не е алергичен.